Казвам се Серкан Коч. В ITR Management Consult съм от 4 години и 3 месеца. Позицията ми в фирмата е на програмист, разработчик на софтуерни приложения. Дейностите, които извършвам, главно са разработване на графичен юзер интерфейс и разработване на API интерфейс. Фирмата се промени значително от годините, в които съм в нея. Промяната главно е в броя на кадри, броя на проекти, с които се занимава фирмата и броя на партньорите, с които си партнира. Развих се значително, откакто съм в фирмата професионално, главно използвайки съвременни технологии в IT сектора. Мога да кажа, че добих полезен опит. Предизвикателства се появяват. Често тия предизвикателства включват изменения в изискванията на клиента спрямо продукта или промени по плана, който следваме за извършване на продукта. Решаваме тия предизвикателства с екипна работа, сътрудничим си. Особена ситуация, с която мога да кажа, че се гордея по един от проектите за един от нашите клиенти, които са в сферата на поливните системи. Става въпрос за ситуация, в която трябваше да разработим автоматизация за софтуерната платформа на клиента. Успешно разработихме прототип на автоматизацията и моята роля в това беше да проуча, да създам дизайн и да имплементирам функционалността. В ITRM Consult ми харесва, че работим с съвременни технологии за IT сектора. Имаме гъвкава методика на работа, така да го кажа. Отворени сме към адаптация и промяна.